София се подготви от повече от 2 години и половина в сферата на културата и туризма за предстоящото европредседателство, за да даде шанс на българските творци да бъдат забелязани, а града да стане още по-популярен. Това каза в сутрешния блок на телевизия Европа Малина Едрева, председател на Комисията по образование и култура към Столичната община. Освен за 6 месеца в началото на следващата година, обаче в ход са проекти, които ще върнат на града облика от началото на 20 век. Става дума за пространството между булевард Мария Луиза, булевард Сливница, булевард Христо Ботев и улица Екзарх Йосиф. София използва опита на френски експерти и на парижкото кметство, което успяло да превърне западналия квартал Маре в един от най-посещаваните туристически места. Освен за консервация и реставрация на сградите, се търси съвети за промяна в законите за културното ни наследство. Автора на закона и на последните изменения за културното наследство във Франция, сенатора Ив Дош, е наш приятел и партньор и ние работим плътно с него по отношение на мерките, които София и с голям успех историческите градове в нашата страна предприеха, за да можем да изработим тези предложения до Народното събрание и предоставим, за да имаме и законосъобразните критерии и съответно санкции и разбира се стимули собствениците на сградите да предприемат необходимите действия. Стремежът на властите в София е градът да продължи да се развива, като се намери баланса между растежа и уюта, като в същото време столицата стане по-зелена и по-иновативна. Приоритетни проекти са тези за доизграждането на метрото, както и подмяна на старите автобуси с нови, които да отговарят на екологичните норми. Това, което ни предстои е, разбира се, много важно и то е максималното изравняване на критериите, на условията на живот между центъра и периферните квартали. Тази година 33 улици в кварталите бяха ремонтирани. С много по-голямо темпо продължаваме през следващата година. Чистотата на града и разбира се, специално искам да се обърна към нашите съграждани и да кажа, че има неща, които зависят от всеки един от нас. И нека да ги направим, защото това е нашия дом и той има нужда от нас.